Предлагам да се върнем към едни други времена, времената на манифестациите и да обърнем поглед към един бетонен символ на годините на най-любимото време на Теди Москов – комунизма. Репортерът Цвета Атанасова ще ни срещне сега с двама студенти, един българин и един поляк, които посветиха една година от живота си. С гръмоткриватели, така, тези двама... утрешен ден. Как се пее? Добре. Само няма шапка от вестник. Тези двама студенти, с които сега ще ви запознаем, са посветили една година от живота си, за да направят от паметника на Бузлуджа модерна постройка от 21 век. В нея всеки един човек може, на планетата става въпрос, би могъл да се разходи виртуално, като нахлузи на главата си един шлем за виртуална реалност. Гледаме. Млади мечтатели. Тодор Русанов и колегата му от Полша Рафал Черновски завършват дигитални медии и дизайн в университета Единбург на Пиер в Шотландия. За своята дипломна работа двамата приятели решават да вдъхнат нов живот на стария паметник на връх Бузлуджа и го превръщат в модерна постройка от бъдещето, благодарение на високите технологии. Идеята им възниква след едно пътуване до България. Всичко започна с едно пътуване през 2014 година, когато имах шанса да посетя Бузлуджа за първи път. Бях изключително възхитен, когато видях монумента за първи път. Не само от архитектурата, но и от мащаба на самата сграда. Бях шокиран от размера на ритуалната зала. Тъжно е да видиш, че това място е в развалини, особено таванът, който вече е напълно разрушен. Въпреки това обаче, сградата продължава да е забележителна. Уникалната форма, размери и локацията превръщат паметника на Бузлуджа в уникална архитектурна забележителност в световен мащаб. Няколко месеца по-късно двамата разработват интерактивен проект. С помощта на специален шлем всеки може да си направи виртуална разходка из сградата с формата на чиния и да разгледа новата й визия отвън и отвътре. Нашият виртуален проект позволява да се разходиш из паметника Бузлуджа и да го видиш такъв, какъвто би могъл да изглежда, ако бъде реставриран. Ние си го представихме като мултифункционален комплекс. Така, например, можеш да разгледаш централната зала, където могат да се провеждат различни събития, като концерти, например. В постройката от 21 век също има галерия, музей, кафене и панорамна гледка към цялата местност. На помощ във виртуалното изживяване идват и специални уреди, с които можеш да определяш темпото на разходката или да се пренесеш от едно място в друго. След като човек си сложи шлема, може да се разходи свободно из пространството и да го разгледа в най-малкия детайл. Има и музейна част, в която има снимки на различни елементи от паметника, сегашния му разрушен вид. Можеш да натиснеш всяка от снимките и да се телепортираш към същото това място, така както ние сме го променили. Със студентите заменят и всички оригинални символи на сградата с нови. Стигнахме до заключението, че комунистическите символи по един или друг начин нямат същото влияние, което са имали в миналото, очевидно. Именно поради тази причина нашият редизайн проект ги заменя петолъчката с лъв, комунистическите лозунги с българският химн. За високотехнологичния проект българинът и полякът обират овациите на преподавателите си и получават специална похвала от архитекта на постройката от соцвреме. След срещата ни с архитекта на сградата Георги Стоилов се убедихме, че вървим в правилната посока. Той много хареса проекта ни, беше впечатлен от доброто изпълнение, имайки предвид, че нямаме архитектурно образование. Според амбициозните дипломанти, паметта на някогашния идеологически монумент на връх Бузлуджа трябва да бъде съхранена, а не той да бъде оставен да се руши. Основната причина да изберем монумента Бузлуджа не е неговото минало, а чисто и просто неговата стойност като един архитектурен артефакт, който според нас трябва да има своето бъдеще. Една от целите на проекта ни от самото начало беше да популяризираме паметника на Бузлуджа из целия свят.
През юли месец на Тодор и Рафал им предстои да се дипломират. И двамата са вдъхновени от света на новите технологии и се надяват да могат да се развиват в сферата, която според тях отваря безкрайни хоризонти. Трудно е да обясниш с думи какво точно е виртуалната реалност. Според мен трябва всеки да го преживее сам и да се убеди на какво е способна технологията в днешно време. Дигиталните медии е една много динамична сфера, където технологиите се менят с месеци, дори да не кажа седмици. И е много важно да бъдеш част от този ритъм, този динамичен ритъм, който променя света час по час, буквално. Как ви изглежда този проект на вас, Биляна? Бузлуджа VR. Изглежда интересен. Макар че аз така не си падам много по 3D. Примерно 3D киното не ми е любимо хич. Но интересна е гледната точка на двама млади човеци, един от които не е и българин, които са си направили труда да разгледат, да свалят мащабите на това нещо, да го вкарат в компютъра. Доста работа са хвърлили. Да, много сериозна работа са хвърлили. Ако нещо наистина се случи, там ще бъде много добре. Аз, между другото, прочетох, че всъщност сградата на Бузлуджа е в класация световна в 25-ицата на най-красивите изоставени сгради в света. Да, ние сме коментирали. Да, така че дали сме и ние нещо. Не знам, смятам, че може би може да се случи нещо там. И може би това е крачка към това. Има и една жена архитект, която също работи с такава идея. Теди Москов? Вътрешният дизайн ми хареса, така както е направен. Интересно е наистина. Няма нищо общо с това, което беше. Слава Богу, че тия момчета не живеят по времето на това, което беше, защото ако бяха предложили тогава този свой идеен проект, щяха да бъдат веднага изключени от всички университети на България и Източна Европа, а и родителите им щяха да пострадат. Иначе така трябва да се променят тези паметници, символ на едно зловещо минало. Видяхме, че горе на купола има сърп и чук. Това е герб на друга държава. Значи това не е български паметник. Трябва да се консултират с посолството. И лъв, те са го сложили. Да, те са стария си е сърп и чучец. Сърпочукче. Те са от сърп и чукче. Плюшен лъв ли е това, не се го сложили? Не го видях какъв е лъв. Имало е петолъчка. Не само петолъчка. Той долу има едни бетонни ръце с факли, с огън, каменен огън. Тоест, като търкаш двата огъна камени, може да изскочи искра. А петолъчката си мислили, че са направили от рубини и са обстрелвали, за да паднат рубините, тя е стреляна петолъчка. Това е фамилният герб на Ротшилд. Той да си отговаря за него. Те живи ли са още Ротшилд? Не, тях Хампарцумян сега се казват май. Ротшилд. Обаче има една английска банда, която се казва Electric Cake Salad, които са си я сложили сградата на албума, на обложка на албума. Така ли? Да, и за супер, да, и много се кефят на сградата. Значи популярна ни е по света сграда. Популярна. Аз ви казах, че е в топ 25 на световни изоставени красиви сгради. Предлагам да направят втори равностоен проект тези две момчета, защото наистина е хубав в вилата на Адолф Хитлер долу в Алпите също. Как би изглеждало? Как би изглеждало в 3D. Символите на престъпните режими трябва да бъдат все пак променени. Какво ще го заменят обаче? Пречупения кръст е стар символ, да не казваме откъде. И в Тибет, и дори тракийците са го имали. Минахме през Бузлуджа, за малко ще ви разходим до Чипровци, но преди това рекламите по BTV и останалите теми и гости в преди обед.